Пръстът май ти се вижда на камерата. Не. Това вече е по-спокойно. Ето кучето цоца котка. Моли се храни от храната Голямо на котката. джаскане. Какво? Холи го лижи, то случи, другите спът. Аха! Вчера аз да захапем пачия гот, разбираш? Мечеш. То сега ще заспи, нали? Общо взето. Всичките заспиват. Холи го лижи. Голема гледка си. Холи чафи за лъвка. Майко! И вика са, напречи малко място, де. Може да си окъпя детето. Холи наред ли ги подкара? Виж го, това пак почна да се бори. Няга върху другите. Кучета и котки не си били погаждали. Я гледай какво става. Кой не се погажда, бе? Те си като... Виж ги, уния не го издържат. Ма как? Той помни какво моли, какви чупки прави в кръста. Шат, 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 шат. Вие как не се доспа. Кой? Ехо! Де заспива? Мартине, отивай и си довърши нещата. Направим записа, после ще го изгледаме двамата. И също така е най-лесният начин за прихващане на бактерии. Обикновеният антибактериален сапун